Настава онзи миг, когато вятър свеж, като кадилници цветята полюлява и в здрачен мириси и звуци разпилява меланхоличен валс и вял световъртеж. Като кадилници цветята полюлява, цигулка стенеща като сърце скупнеш, меланхоличен валс и вял световъртеж. Печално свят алтар небето потъмнява. Цигулка, стенеща, като сърце, скупнеш, сърце побягнало от черната забрава. Печално свят алтар небето потъмнява, издъхва слънцето в кръвта си, сън зловещ. Сърце, побягнало от черната забрана, сред миналото лъч се мъчиш да съзреш. Издъхва слънцето в кръвта си, сън зловещ. В мен споменът за теб, като потир изгрява. Луната тази нощ е толкова блаженна. Красавица, която мечтае сред алков, и докато заспи от ласки изтощена, гръдта си гола милва с безсмислена любов. На мекото легло сред облачни дантели, блажено се отпуска и в сласт потръпва тя. Сблуждаещ взор следи виденията бели, които сред лазура растат като цветя. И щом над този свят, над скуката безкрайна, отрони тя сълза, издала скъпа тайна. Поетът неспокоен, с нощта във вечен спор, я взема с трепет плах, безцветна и горчива. И като бисер скъп в сърцето си я скрива, далече от лъчите на слънчевия взор. Когато натежи като капак небето върху духа, съзнал печалини щета, и хоризонта цял обгърне, при което ни праща черен ден, по-тъжа нощта. Когато този свят прилича на килия, и като прилеп чер надеждата, едва размахала криле, се блъска и болия в разкапания свод ударила глава. Когато дъжд струи и бързите му дири с решетка на затвор огромен бих сравнил, и мълчалива сган от паяци вампири и сплита мрежи в кът на мозъка унил. Камбани с бесен звук отекват над превара и небосвода цял от ужас се обзет, като че духове подир прокоба стара витаят по света с ридание безчет. И катафалки без мелодия привична, без барабанен гръм, се влачат давно в мен. Надеждата е в
плач и мъка деспотична развява черен флаг над моя лоб смръсен. Която като нож в сърцето ми отвори рана. Ти, луда и красива, с мощ на стадо демони, пияна, духа ми, духновенен роб, вълков превръщаш ти в постилка, навеки свързан с теб до гроб, като пияница с бутилка, като играч със своя зар, като каторжник стар с верига, и като черви с труп, остига, проклинам те, проклета твар. Светкавичния нож зовях, с молба да върне моята воля. Реших отровата да моля, да ми помогне в моя страх. Уви, отровата и ножът отвърнаха без капка срам. Защо теглата те тревожат, щом в роб си се превърнал сам? Нещастнико, изпит и съхнал. Избавим ли те най-подир, с целувки пак живот би вдъхнал в тропа на твоя скъп вампир. Ненавист, бъчвата над злите данаиди, с ветро в ръцете силни и кървави, мъста излива в теб, макар там нищо да не иде, потоците от сълзи на мъртвите кръвта. Но тайни дупки сам пробиле сатаната, и векове на празно тя лее своята пот, и жертвите отново събужда за живот, за да изтиска пак до капчица телата. Ненавистта, о, тя пиянство е и жажда. И както хитрата лернейска се възражда, една глава отсякал израства друга в миг. Забрава вкус във всеки щастлив алкохолик. А ти, ненавист, и това не ти остана, на пода в кръчмата да спиш, като заклана. На моята град любяща немирнице, скочи, скри ногти в бурната игра ти и дай ми да се гмурна в прекрасните очи, смес от метал и от ахати. Когато милвам тази глава и гъвкав кръв с любов от нищо не възпирам и чувствам стръпни пръсти наслада в моята скръб, как цялен електризиран пред мен изниква пак любимата. Очите са като твоите. Два ножа зли, с безстрастен от блясък, мой разкошен звяр, и от главата до петите разпръсва тя дъха замайващ и опасен на тялото с горещ загар. Сред страча, в топла есен, при сви лучи блаженно, от твоята град гореща, аз пиеш часове. И стелят се пред мене щастливи брегове, удавени сред блясък от слънце разкалено. Това е чуден остров на нега и на ленност, с дървета причудливи и сочни плодове.
Мъжете там са дребни, но с яки гърбове. Жените смайват с поглед, открит до откровеност. С дъха си ти ме водиш към този дивен кът и виждам пристан, в който платна и мачти спят, все още уморени от урагана десен. А мирисът опойващ, насочен тамаринт, издува моите ностри, потрепва в страча син и смесва се в кръта ми с моряшка тъжна песен. Обичам, о душа ленива, да гледам възхитен, как твоята плът лъщи прелива, като блестящ сатен. И сред косите ти игриви, на синкави вълни, море сухания горчиви, с бездънни глъбини, подобно кораб горд, пробуден от утрения бриз, към съботи непознат и чуден, лети духът ми чист. В очите ти ни глъб за смяна, ни мрак горчив расте, и две бижута от стомана и злато май сате. В движенията ти прозира, как тръпнеш в ритъм вял, змия покорна на факира, скъп жезъл развъртял. Под маската ти тъй приятна, детинската глава, подобно слонче, непохватна, поклаща се едва и тялото ти плавно ляга. Бърз кораб в дъжд и зной, водата срея тъй досяга на острия завой. Вода от ледник бликва влага от твоите уста и зъбите два бели бряга, като прелее тя, аз пия скитнишкото вино. И в моите гърди, като небето мокро синьо, посипва то свести. О, музо, на дворците любовница бе ти, но щом бореите развърже януари, сред черната печал на нощните кошмари, къде ще стоплиш сини безчувствени пети? Как зракът лунен, който през шторите трепти, ще стопли мрамора на твоите плещи стари? За празната кисия и празните мечти от свода злато ли ще пада на камари? Ти всеки ден за хляба, докъсно през нощта, като момче от хор в мъглата на тъмяна, макар без вяра, ще повтаряш все осанна. Или пък акробатка, разколвай красота и смей се, смей, в сълзи невидими опляна. Дано развесели се и трогне се гмеща. Ще паднем изтощени в уханните легла. Два гроба чакат ни дълбоките дивани. И по стелажите цъфтят цветята странни, към небеса по-дивни протегнали стъбла. Пропити с мирис, сякаш с най-чистата смола, сърцата ще плъмтят две факли на страстта ни. И светлините им до днес необуздани ще се двоят в очите, като в огледала. В една мистична вечер с син и розов страч ще мине между нас сияние незнайно, едно последно с Богом, като протяжен плач.
и после предан ангел на прага тихо спрял, ще влезе радостен да съживи потайно огледалата мътни и пламъка умрял. Земята тлъста, тор за охлюви прехрана. Една дълбока яма ще си изровя сам и своя крохнал скелет ще разположа там, забрава да заспи акула в океана. Ни завещание, ни гробница в замяна. Защо да чакам сълзи от този свят без срам? Аз всички гарвани преживе ще поканя. Със своя труп разложен, разкошен пир ще дам. О, черви, без ухи, без оки господа, при вас мъртвец пристига, щастлив на свобода. Без угризения е лате в мен от мрака. Деца на всичко тленно преяли мъдреци, кажете ми, нима и тук тегло ме чака мен, тялото бездушно, мъртвец сред мъртвци. Понякога се виждам от своята скръпоблян, със тонове ритмични струи като фонтан, успявам всеки шум, най-малкия, да хвана. Опипвам се, но не откривам ниде рана. Тече в града, подобно арена очертан, всяко паве е остров сред кървав океан. Засища жаждата на всяка твар презряна, природата и тя червена стана. На виното всесилно се молех често аз, дано приспи за малко рушащия ме бяс. Изостри то слуха и моите зеници. На любовта се молех за сън, да се смили, но любовта за мене е ложе от игли и трябва да поя жестоките девици. Природата е храм и живите колони със смътни думи си говорят в този храм. В гора от символи човек се лута сам, изпращан от очи към него благосклонни. И както сливат се все по-далеч от тук, в един бездънен и зловещ кантеж е хата. Без край като нощта и като светлината, тъй съответстват си мирис, цвят и звук. Знам чуден мирис, лек, по-нежен от обой, по-свеж от детска плът, зелен като морава. Но знам и друг, богат и сласно пищен, той с безкрайните неща не се ми сродяла. Дамянът, мускусът, бензоят са това, възторгващи духа и всички сетива.
Щом падне здрач, душата на виното запява. Човеко, чуй, за тебе, о, братко угнетен, от светлина и обич изливам аз прослава, щом восъкът не пусне от своя стъклен плен. Знам колко пот и слънце пърливо се е ляло на хълма гол, опален от летния пожар. Да се родя, да вдъхнат душа и в моето тяло. Но аз не съм злосторник, неблагодарна твар. Една е моята радост – да падам, да лудея в гърлата на мъжете, измъчени от труд. За мен градта им кропе, но пое сладко в нея, отколкото в зимника сред плесен, мрак и студ. Не чуваш ли в неделя как всичко тук ме слави, надеждата как пее и в моите гърди? На масата с навити до лактите ръкави и ти ще ме възхвалиш по-весел отпреди. В очите на жена ти пак радост ще засвети, ще влея кръв и силин и на сина ти блед. За него той е крехък борец безброй несрети, ще бъда като масло за мишци над лед. Амброзия ще бъда за твоята вечна жажда. Аз, зърното бланта на сеяча все признат, и любовта ни само поезия ще ражда, избликнала към Бога като невиждан цвят. Колко спомени, сякаш вечност съм живял. И огромният шкаф в чекмеджетата побрал непотребни билети, писма, мадригали, тежки кадри, в квитанции стари заспали. Няма повече тайни от моята глава. Пирамида, дълбок мавзолей е това, с много повече мъртви от братска могила. Аз съм гробище, там под луната унила, мъртъвците ми скъпи остават без плът. Аз съм стар будуар, пълен с рози и стрели, сред разкопки от моди, отдавна умрели, дремят тъжни пастели и бледен буше, и въздишат с парфюма на празно шише. Няма нищо по-дълго от дни око цели под товара на мокрите зимни парцали. Пак досадата, плотна пресита, гнети и безсмъртие с ужас и предричаш ти. И потъваш след миг, о материя жива. След ужасните вихри гранитът почива, в дъм мъгливата знойна Сахара смирен. Сфинксът грохнал, избяга от светския плен и, забравен на картата, горд, недоволен, пее само в лъчите на залеза болен. Весел ангел мой, видял ли си зловещи тегла, душевни мъки, стенание, позор и нощите ужасни с безмълвния терор, сърцето стегнали в студените си клещи? О, ангел мой, видял ли си тегла зловещи? О, кротък ангел мой, изпитвал ли си злоба? С ръце в юмруци свити, сред злъч и плач в нощта, когато с адски крясък връхлита ни мъста и котпи се да ни предвожда чак до гроба. О, кротък ангел мой, изпитвал ли си злоба? О, ангел пълен с мощ,
изгарял ли си в треска, като изгнани, който сред болничния плен шепти с сини устни, пристъпва изтощен и търси слънцето зад бледата завеска. О, ангел, пълен с мощ, изгарял ли си в треска? О, дивен ангел мой, ти пръчките познали, страха от ранна старост и грозния позор, да видиш таен ужас и в предания взор, където дълго са очите ти сияли. О, дивен ангел мой, ти бръчките познали. О, ангел мой, щастлив от светлиняла чиста, на смъртния си одър мечтал би и Давид за здравото ти тяло и твое дивен вид. Но искам аз едно, молитвата ти чиста, о, ангел мой, щастлив от светлинала чиста. И над блата разлети, над облаци морета, над върхове гори, отвъд самия етер и слънцето дори, отвъд предела на сияйните планети. О, ти, мой дух, политаш нагоре, на възбог. И както смел пловец талазите се бори, тъй пориш весело бездънните простори с един неподражаем, непобедим възторг. Носи се, бягай от миазмите, от ада, из въздуха върховен се пречисти, сияй и пий като нектар с божествена наслада от светлината бистра на чистия безкрай. След тая скука тук и скръп, със своето бреме притиснали живота в студената мъгла. Щастлив е, който може с разперени крила към светозарните земи да се въземе, чиято волна мисъл се вдига в утринта към ясното небе, подобно чучулига, и който литнал над живота груб, постига езика на цветята и немите неща. Thank you.